Здравейте отново, скъпи приятели! Пак съм аз, пряко включване. Вярвам, че на почти всеки от вас се е случвало, когато започне да тренира и когато върна дъмбелите отново на земята, те да почнат да се търкалят из цялата стая. Поне при мен доста често се случваше това нещо, затова реших да намеря някакво решение на този проблем. Като си направих стойки за дъмбели, в които човек, когато приключи серията си, може да остави дъмбела на тези стойки и те да не се търкалят из стаята. Сега ще ви покажа какво представляват. Ето това представлява стойката за дъмбел. Като този извитият елемент съм го закупил. 1 евро струва, всеки един от тях 1 евро. Но вярвам, че който е дърводелец, не е проблем да си го изработи и сам. Не се изискват някакви специални умения, някакви специални инструменти. Изисква се просто желание и въображение. Това парче дъска, която съм отрязал по размер. Премерено по размер, да може да пасне дъмбела, като се сложи отгоре върху стойките. Фиксират се с тези гумени елементи. Или пластмасово, или са, не знам аз точно. Приличат някаква комбинация между пластмаса и гума, така на допир. Те си имат отвор за болт, чрез който болт аз съм ги свързал с това парче дъска, което съм отрязал. И разбира се, съм купил ето такива крачета до напренени, които съм налепил в четирите краища с цел да не се плъзга самата стойка, да е стабилна. И така човек си свършва серията, връща си дъмбела обратно. Това си почти стандартни размери на дъмбелите. Мога да сложи и някакъв друг вид дъмбели, не точно тези. Така че надявам се тази идея да ви е полезна в вашите домашни тренировки. Чао за сега!